Около 20 човека излязоха тази вечер във Велико Търново на протест срещу управлението на правителството. Заради малкото събрали се недоволни граждани, тази вечер протеста не премина в шествие, както беше планирано вчера. Писна ми от всичко, честно казвам, беззаконието и от престъпници, които не ги хващат и ги оправдават, и от главния прокурор, който хваща избирателно някакви хора и се прави по-скоро на политика, не на прокурора. И също от цялото беззаконие, от Бойко Борисов, въобще всичко. Смятам, че преди всичко трябва да има върховенство на закона и тогава всичко ще е много по-добре. Корупцията, безкрайните далавери, нищетата на хората, мизерните пенсии на възрастните хора. Но то самото е достатъчно, даже тото е страшно много за като мотиви. Вашите закони са срам за Конституцията. Правото. Вашите закони, това е законите, които си ги изработва мафията в парламента и вие знаете, че е така. И те си ги гласуват. Парламента е само като параван да изпълнява нарежданията на мафията. За тези 10 години управляващите успяха, 10-11 години, успяха толкова да разединят хората по такива признаци, че някаква общонародна кауза вече е почти невъзможна. Протестиращите тази вечер решиха да бъдат по-активни, като се насочат към по-сериозна онлайн организация на протестите, за да достигне събитието до повече хора. Ще направим публично известно, че протестите ще бъдат организирани с конкретни дати и до победата. Междувременно организиран масов протест е планиран за утре вечер на площад Майка България. Протестът отново ще протече под наслов Велико Търново срещу мафията и се очаква да бъде посетен отново от стотици недоволни граждани.